Шест деца са в токсикологията на Пирогов. Предполага се, че са се натровили с дъвки. Според лекарите няма сериозен риск за здравето им. Инцидентът става тази сутрин. Седяхме на лавката и видяхме една линейка как влизаше в училището. Ученичка от 6-ти клас на столичното 78-о училище започва да раздава дъвки на свои приятели. Някои са взели по 10 едновременно, 15 минути по-късно им става лошо. Едно детенце дойде с болки в стомаха. При лекарката той е казал, че е дъвкаво дъвка, която е дадена от негова съученичка. Тя е раздавала на много деца дъвки, дадени от родител. Минути след инцидента ръководството съобщава за случилото се и на учениците чрез училищната уредба. Призовават всеки, който има повече информация за случилото се, незабавно да сигнализира, за да може да открият откъде са дошли въпросните дъвки. Какво съобщите? Ами, че някакво момиче е давало дъвки на нейните съученици. И така. И да не се плашат, и че да, това не е просто сериозно. Искат да видят какви са дъвките. И дали има нещо много тези, опасно в тях. На тези деца, които са им раздадени дъвките, да отидат, нали, и да предадат дъвките. Дъвките. Да. Проверката показва, че дъвките са корейски с изтекъл срок на годност. Съдържат специален подсладител. На мен един приятел ми каза, че са били с изтекъл срок на годност. Резултатът. 6-12 годишни деца са приети в Пирогов. 4 момчета и 2 момичета в по-тежко състояние. Причината не е изяснена. Това е първи инцидент. Подсладителят в дъвката е сорбитол. Това е едно средство, което е с висока плътност и което се използва понякога и като слабително средство. Проверката показва, че дъвките не се продават в училището. Категорично искам да помоля родителите да престанат да дават на децата си храни, които не съответстват на изискванията за училищно и столово хранене. Децата остават под лекарско наблюдение. За новините на Нова, Методи Владимиров.